Доброто на всички! Стига си викал! Отдавна не бях качвал видео. Имаше доста неща, които се случиха. И затова не бях качвал видео. За което се извинявам. Но... днес, понеже е петък и искам да усетя повече Коледата, искам да направя нещо, което досега не съм правил. И това е да построя Gingerbread House, което е джинджифилена къща, къщичка, къща, джинджер, джинджифил. Днес отиваме да купим джинджифилена къща, добре, не мога да го кажа, и ще я правим днес. Окей, супер, добре, отиваме. Хора, вънка е мега студ. Обаче, трябва да направим тая къща днес. Окей. Окей, моля да стоите и не мърдайте. Какво се случи през последните няколко седмици? Първо, камерата и микрофона издаде багажа. Второ, ходих да ми бият инжекции в това, за да се смали. Трето, аз записвам ли? Супер! Трябва да вземем две сега. Добре. Взимаме 800 грама, обаче два пъти, защото едната изтървах и сурена изчупих. Така. Трябва ни захар, яйца, само това не трябва. Добре. Взехме двете къщи. Сега трябва да вземем захар. Пудра захар. Май. И... о, те ми бяха любими. Като малък, майка ми винаги ми купуваше за Коледа. И да се довърша историята. Какво правих през останалото време, през миналите седмици? Boring. Трябваше да правим ремонт в нас. Отделно поради... извинете, може само... благодаря. Отделно... заради черните петъци, за което съм ви изключително благодарен. Имаше огромни количества поръчки и трябваше да занимавам с тях. Хора, благодаря ви за това, че поръчвате. Ще има закъснение от около 7 до 10 дни, извинявам се, но... благодаря, окей? Просто благодаря. На 35% са намалени всичко. Swipe up! Благодаря. Но не се оплаквам. Благодаря ви. И... това е като цяло. А, да, и трябваше да пътувам до София няколко пъти, така че днес на някак време за... видя. Чао, Лиген! Хора, не знам защо, обаче от няколко дни устните ми са като сахара. Между другото казах, че дядо Коледа ще донесе нов подарък в сайта ми. Е, това е подаръка. Златна чаша с логото и мотото. Който иска може да отиде да се взема в момента. Пусната е на намаление в момента, както и всички други артикули в сайта, така че чиста Коледа от мен. Нека вземем двете къщи. Какво имаме? Между другото очакваме да са по-скъпи една такава цяла къща. Чувствам се като Боб да Билдър. НОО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 
такава кутия е 9 лева, което не е толкова скъпо, но едновременно... мисля, че заслужава. И какво пише тука? An activity for the whole family. Ние, семейство. Family. Едно от двете ги изтървах. Мисля, че знам кое е изтърваното. Не изглежда толкова зле. Обаче имаме много калории. To prepare the mixture, you need one medium egg. Трябва ми едно medium egg. Separate the white from the yolk of the egg. Окей, значи трябва, на нас не трябва само белтъка. Тук е около 10 мл, така че ще сложим още една. Всичко е с... Нали знаете, всичко в кухнята на Зар Кораев е примерно до последния грам. Окей, трябва да го бъркаме за 5 минути. Хора, минаха 4 минути. Не са минали. Получи се като паста от тези, които като сложите лимон и сода за избелването на зъбите. Само аз съм го правил това. Следващата стъпка... Кой ми пише сега? Следващата стъпка е... направихме номер 1, направихме номер 2, направихме номер 3. От части направихме номер 3. И сега номер 4 е... Add the sugar powder carefully to the beaten egg, white and fold with a spoon. Mm-hmm, да. Доколкото разбирам English, we have to... Вижте какво имаме. И аз не знам. Това е оная фуния. Да. Това може би е за... Ето това. Не съм сигурен. За радост са ни дали пудра захар. Да, забравих да ви кажа, че съм болен. Така че всички ще бъдете заразени от мен. Абе хора, нали така ви правих целувки на вас? Добре. Вижте какво се получи. Easy. Easy. Не знам как си го въобразявам това да стане. Yes. Извинявам се. Добре, кажете ми, не сме ли дигнали нивото на нашата кухня? Погледнете, това изглежда толкова професионално. Чувствам се като Ути. Shoutout на Ути. Погледнете. Шеста стъпка е да добавим вода. Без нея. Всичко е с... Нали знаете, всичко в кухнята на Зар Кораев е примерно до последния грам. Добре, това са прозорците. До грамата е слагаме на последно място. Нашата къща ще е от тухли. Това е покрива. Искаме се да ви изложа, че наистина е някаква супер невкусната къща, обаче наистина е вкусна. Хора, ако бяхме добавили... Да. Позволено ли е да използваме капчета? Ей, застана! Добре, не! Не! Тук също трябва да има лепило, хора, защото не ми помагат. Окей. Добре, вижте. Тази стена с прозорците е залепнала. Между другото, ето го коленото ми дърво. Мисля, че много добре го украсихме. Както и да е. И дял Коледа е там. Не знам дали се вижда. Абонирайте се! Да. Нека сложим тухлите отзад. Не знам дали сте виждали, но Китай могат да построят цяла сграда от апартаменти за по-малко от... Мисля, че седмица. Смисъл, той ние може да построим цяла къща за по-малко от ден, но... Право на тях. Не! Не! Мисля, че се получава. Кога падна тази част? Вие как се подготвяте за Коледа? Аз туря къщи. Добре, нека видим до къде стигнахме.
Ето, виждаме цялата ни къща, тук са прозорците. Изглежда уютно, между другото. Тук имаме малък теч, но то като навали сняг, то ще се образува като лед и няма да може да пропуска, така че сме готови. Mission failed. We'll get them next time. Това може би е комина. Ама ние сме с климатик, така че не трябва. Нека тогава да сложим малко от снежинките. Също така, по новините казаха, че ще вали много странен сняг тази година. Това, нали, тази част ще игнорираме. Но, оправихме едната стена. Както виждаме, леко имаме пропуск, но както казахме, то ще заледи. Отгоре имаме снежинки, което е много коледно. И отзад имаме от новия сняг, който ще бъде шоколадов тази година. Тук, тази част ще е едно време. И тук е нашата врата. И това е нашата къща. Вратата май не трябва да е така, ами трябва да е от тази страна. Да, от тази страна ще е вратата. Ами, това е. Това наистина е вкусно.